Здравейте хора, в днешното видео ще ви представя един глич в Red vs Blue. Team Red vs Blue. Ето сега ще ви го покажа. Ето го и глича. Вижте как сега ще се кача тук. Бъгани е страшна работа. Стигна до тук и вместо да продължа насам, бъгаме, както и да е. Ще продължа тук нагоре. И вижте къде падам. Падам ето тук долу. Ако не ми вярвате, пробвайте го на Team Red vs Blue. Но е така. Вижте, обаче можеш да строиш. Да. Това е глича. Ако видеото ви беше харесало, оставете по един лайк, абонирайте за канала и от мен чао!